център на най-древните цивилизации, на най-могъщите арабски халифати и на златната епоха на исляма. Поробен от монголци, окупиран от османци, от британци, борил се с зъби и ногти за свободата си. Открил петрол под земята си и оглавен от най-кръвожадния диктатор на модерната история. Жертва на американския империализъм или на собствената си неспособност да се самоуправлява в условията на цивилизован режим. Това е историята за възхода и падението на Ирак. От древногръцки на български Месопотамия значи междуречие. Регионът около реките Тигър и Ефрат се превръща в люлка на цивилизацията. Там шумерите създават една от първите системи за писменост. Изобилие от земеделска продукция води до благоденствие и формиране на едни от първите градски селища. Богатата Месопотамия става апетитна хапка за бъдещите империи. Един амбициозен завоевател дава началото на митичния град Вавилон. Цар Хамураби го превръща в независима държава, която става културен и образователен център, но скоро след смъртта му асирийците превземат Вавилон. В своята финална фаза на съществуване асирийската държава контролира огромна територия, но не след дълго тя се разпада, а от пепелта й се надига Нововавилонската империя. Тя пък е разгромена от първият персийски император Кир Велики. Следващият велик завоевател присъединил Месопотамия към своите владения, това е Александър. Напред във времето пък регионът ще стане терен на сблъсъци между персийците и византийците. Така, до появата на една нова религия, едно ново движение, готово на подвизи. Мюсюлманите, наследници на пророка Мухамед, започват своя завоевателски поход. На югозапад от Месопотамия започват да се носят легенди за мъж на име Мухамед, който по времето на молитва получил Божието слово от самия архангел Гавриил, което според някои го превърнало в последния пророк на Бога. Неговото движение Ислям не спира да набира последователи. Със своя армия Мухамед превзема град Мека и дава началото на мюсюлманските завоевания. Първият наследил го халифат, Рашидунският, превзема целия арабски полуостров, а в последствие и огромна част от териториите на Персийската империя, включително Месопотамия. Години по-късно, третият арабски халифат, Абасидският, решава да изгради нова столица. До руините на някогашния град Вавилон, халиф Ал-Мансур създава град Багдад. Следва период на огромен културен и научен прогрес, наречен Златната епоха на исляма, а негов център е именно столицата Багдад. Учени и интелектуалци от цял свят се стичат в града, за да развиват и споделят знанията си. Направени са пробиви в редица науки. Мухамед Ал-Хорезми е наречен баща на алгебрата. Именно той оглавява голямата библиотека на Багдад, една от най-големите обществени академии в света. Градът се установява и като средище на търговията, привличайки търговци от най-различни места, което допринася за икономическото му развитие. Ислямска Месопотамия е по-просперираща от всякога. Но ще има ли силите арабския халифат да я съхрани? Отговорът е не. С невиждана скорост халифатът превзема нови и нови територии, но в даден момент поддържането на контрол върху тях става непосилно. След постепенни отстъпления на халифата от различни страни, от изток се задават монголците. Тяхното предложение е халифът в Багдад да стане техен подчинен и да плаща данък под форма на военна подкрепа за монголците в Персия. След получен категоричен отказ, монголците атакуват и превземат Багдад, ограбват богатствата в него и разрушават голямата библиотека. Златната епоха на исляма приключва. Последният арабски халифат е унищожен. За хората от Месопотамия предстоят тежки времена.
Ислямът вече се е установил и сред народи, които по етнос не са араби. Както османците, така и иранците базират своето управление, култура и социален строй на база завета на Мохамед. И това са новите силни играчи за столетия напред. Първите барутни империи използвали модерни оръжия и иновативна артилерия, за да постигат своите военни цели. Месопотамия се озовава на пресечната точка на конфликт между двете регионални сили, но Османската империя е тази, която задържа траен контрол над територията. Идва дълъг период на османско владение в Месопотамия. Но етническият състав на региона не се променя. Той остава предимно от араби и малцинство християнски асирийци. Османците, макар и с периодични трудности, успяват да поддържат контрол над региона и околността. Така, до идването на едно събитие от колосална важност. Независимо каква тема разглеждаме в канала, това събитие се появява и променя всичко. Първа световна война. Първата световна война е моментът, в който Османската империя е поставена пред най-голямото изпитание за своето съществуване. В така нареченият близкоизточен театър на конфликта, тя се сражава с сили на Великобритания, Франция и Русия. Битката е оспорвана, но една маневра на британците ще се окаже ключова. Британски представители влизат в контакт с един знатен арабски лидер, Хюсейн бин Али, духовен глава в светия град Мека. Нека арабите се обединят и въстанат срещу турците, а в замяна, след победата, британците ще им признаят обединена и независима арабска държава, простираща се от Алепо чак до Йемен. Договорката е постигната и Великото арабско въстание срещу турците става факт. Надмощието в Близкия изток е осигурено. Централните сили губят Първата световна война. Време е голямото пренареждане да започне. Но нещата няма да са такива, каквито всички очакват. Британците са най-хитри от всички. Докато обещават на Хюсейн бин Али просторна арабска държава в замяна на военна подкрепа, по същото време те сключват скрита договорка с Франция. Предложението е просто. Когато победим, нека да вземем голяма част от Близкия изток и малко на север от него и просто да си го разделим на две. И когато идва време за решения, със съгласието на другите големи сили, именно тази подялба става факт. Образувани са така наречените сфери на влияние между двата европейски колоса, а Хюсейн бин Али си остава в Мека. Слаб, ядосан, той вече има своето кралство Хиджаз около град Мека, но неговия блян за огромен арабски халифат, който той да оглави, си остава нереализиран. Не след дълго, младият завоевател Ибн Сауд ще нападне неговите територии, ще превземе кралството и ще обедини всички свои владения в държавата Саудитска Арабия. Какво обаче става в Месопотамия? Ще приемат ли арабите там новите си британски господари? По време на Първата световна, екшенът в Месопотамия не липсва, но основната заслуга за трудната победа над османците там съвсем не е на местните араби. Заслугата е на Британия и в частност на нейния най-силен колониален кос – британският радж. Индийците са най-лоялният съюзник. Многобройна армия с геройска жертвоготовност побеждава османците в Месопотамия. Тамошните араби обаче са наследници на велики халифати. На старовавилонски език думата Юрюк се използвала да се назове град с неговите околности. Думата претърпяла диалектни промени и с времето Вавилон и обкръжаващата го територия станали известни като Ирак. Местните араби, иракчаните, вече искат своя собствена държава, но английският кралски ботуш е здраво стъпил в Месопотамия. Битката ще е тежка. Франция и Великобритания действат по план и чрез създадения проект за глобална доминация, носещ името Лига на нациите, те си раздават така наречените мандати, с които да си подарят контрол над части от териториите на разпадналата се Османска империя. Мандатът на Месопотамия е актът, писмено осигуряващ контрол на Великобритания в региона. Местните араби обаче
от тук насетне наричани иракчани, са очаквали, че ще получат свобода, вместо преминаване от орбитата на една империя към друга. Бунтът е неизбежен. Поривът за независима арабска държава води до иракското въстание срещу британците. Европейската сила разбира, че хората от Месопотамия са хора с характер. Но тези хора разполагат предимно с камили и чершафи и не могат да окажат военна съпротива на империята. Техният борбен дух обаче ще бъде награден. Загубените животи във въстанието не са напразно. Вместо мандатна територия Месопотамия е създадено кралство Ирак. Мандатът от Лигата на нациите е заменен с англо-иракско споразумение. Иракчаните ще получат някакви наченки на самоуправление чрез своя държава и свой крал, но реалният контрол остава в Великобритания. Крал Файсал I от династията на хашемитите е просто проводникът на британските интереси в региона, а британците са тези, които контролират външната политика и армията на Ирак, което го превръща в техен протекторат. Страстите са охладени, военните конфликти са преустановени, време е енергията и вниманието да бъдат насочени към един важен въпрос. Има ли петрол? Още по времето на Османската империя, западноевропейските страни предполагат, че в Месопотамия има залежи на петрол. Но Първата световна война слага пауза на процесите, а след нейния край те биват възобновени. Този път без участието на турците и германците. Ирак е под де-факто контрола на Великобритания и той дава концесия на така наречената Иракска петролна компания да търси петрол, а щом го намери да се занимава с извличането и продаването му. Арабите по териториите не са способни сами да изпълняват операцията по търсенето, за която се изисква високо ниво на образованост, подготвеност и технологии. Иракската петролна компания се притежава чрез дялово участие от няколко петролни гиганта от държавите Франция, Великобритания и САЩ. Самият Ирак остава без процентово участие по настояване на компаниите собственици, въпреки натискът от британското правителство Ирак да получи поне някакъв дял. Страната ще получава единствено комисионни от продадения петрол. 2 години след сключването на концесията е открит първият от много залеж на петрол. Пари ще има, играта се променя. Ирак става по-важен от всякога. Прокарано е ново англо-иракско споразумение, целящо едновременно да даде на Ирак статут на самостоятелна държава с място в Лигата на нациите, но и да му се запази статута на де-факто британски протекторат. Контрол над въздушното пространство, военни бази и силно влияние в формирането на външната политика. Вследствие на комбинация от редица фактори обаче се заражда идея, която неизбежно ще промени Ирак. Арабският национализъм. Нови европейски колонизатори, арабско страдание в Палестина, имигриращи в Ирак палестинци и сирийци, които проповядват арабско самосъзнание, негодование срещу монарсите, отдалечаващи се духовно и материално от своя народ. Факторите са многобройни. С началото на Втората световна война обстановката и в Ирак се нажежава до краен предел. Започва серия от преврати, която ще продължи десетилетия. И първият такъв идва с гръм и трясък. Група военни офицери и генерали влизат в контакт с тайните служби на нацистите и фашистите. Образуват своя малка група, наречена Златния квадрат, и осъществяват преврат срещу монархията. В ситуация на световен конфликт Британия не може да си позволи да изгуби контрол над Месопотамия. Непосредствено след преврата стартира британска инвазия, която в рамките на само месец успява да възвърне хашемитския принц на власт. Няколко години след края на Втората световна, в Близкия изток се случват ключови събития. Арабският свят претърпява шок, след като в светите земи евреите учредяват своя държава, прогонват стотици хиляди палестинци и демонстрират военно превъзходство над всички свои арабски съседи, взети заедно. В Египет се случва революция. С преврат Гамал Насер слага край на египетската монархия и британското влияние в страната. Учредява република и дава начало на най-стремглавия възход на арабския национализъм.
Това дава огромен импулс на иракчаните, които също искат своя независима република. Обикновеният работник става все по-беден, докато малобройният ешалон на управническата класа се ползва от редица привилегии, в замяна на своята преданост към британците, които продължават да изпомпват петрол от месопотамската земя. Във Втората арабско-израелска война иракчаните виждат как Франция и Великобритания в сътрудничество с Израел осъществяват грубо нахлуване в Египет с цел контрол над Суецкия канал. Малко след това, в отговор на обединението на Египет и Сирия в обща държава, хашемитската кралска династия решава да обедини владенията си, създавайки съюз между Ирак и Йордания. Търпението на иракчаните се изчерпва и отново е време за преврат. Военният командир Абд ал-Карим Касим слага край на монархията. Кралят, принцът и министър-председателят са екзекутирани. Британците вече са отстъпили своята роля на глобален хегемон и нямат енергията да променят курса на историята. Учредена е независимата република Ирак. В хода на нарастващото недоволство срещу монархията през годините се формират политически групировки, които от тук насетне ще се впуснат в безмилостна борба за властта в държавата. Имаме Касим, който е националист, но за да успее да управлява, осигурява баланс между подкрепящи го националисти и Иракската комунистическа партия. Друга заформила се организация е Арабската социалистическа партия БААС. Движение в основата си националистическо и социалистическо, но наблягащо на идеята за авторитарно и репресивно управление на малка група от хора. Друга група са насеристите, последователи на Гамал Насер. Те искат сближаване с Египет на Насер, повече социализъм и участие на гражданите във властта и по-малко авторитаризъм. Тези различия са повод за серия от политически преврати, в които постоянно малка група от хора заменят друга на върха на държавата. А бруталността, с която биват отнемани животи на бившите управляващи, издава диагноза. По върховете на новия политически строй в Ирак цари жестокост, отмъстителност и липса на компромиси. В тези обстоятелства най-авторитарно настроената и добре подготвена организация излиза печеливша от серията преврати. Започва управлението на партия БААС. А един млад неин кадър ще стане най-важният лидер в съвременната история на Ирак – Садам Хюсейн. Този материал е създаден и достъпен безплатно за вас благодарение на нашите дарители в Patreon. За да подкрепите създаването на съдържание в Република 21, присъединете се през линка в описанието. Можете да направите и еднократно дарение през опциите, отново изброени в описанието долу. Сърдечно благодаря на тези хора, които вече ни помагат. Детството на Садам е наистина тежко. Докато майка му е бременна, неговият баща и неговият по-голям брат загиват. Собствената му майка се отрича от него още докато той е невръстно дете. Така Садам се озовава под крилото на своя чичо. Чичото – арабски националист и брутален расист. Затова свидетелства неговия пропаганден памфлет три неща, които Господ не трябваше да създава – персийци, евреи и мухи. Садам израства в ситуация на британски контрол над Ирак, който формира неговия национализъм. Той се присъединява към най-активната партия в страната – БААС, а негов братовчет е сред най-висшите членове на организацията – Ахмед ал-Бакър. На млада възраст Садам влиза надълбоко, участвайки в опит за убийство на управника, свалил монархията и установил република в Ирак. Баасисти стрелят срещу автомобила на Абд ал-Карим Касим. Операцията е неуспешна. Садам трябва да се укрие. Години напред във времето и след двата преврата на БААС, братовчедът ал-Бакър оглавява правителството на Ирак. Садам е избран за дясната му ръка. Време е Ирак да стане по-независим и по-опасен от всякога. Началният тон на управлението цели да отправи послание към всички опоненти. Компромиси няма да има. Няколко души са набедени за шпионаж в полза на Израел и животите им са показно отнети в центъра на Багдад. Консолидацията на власт минава и през забрана на всички политически партии със закон. Диктатурата вече е тук.
Ирак тръгва по пътя на истинска независимост. Петролната и газовата индустрия са национализирани и всички западни акционери са прогонени. Сериозно количество средства започва да постъпва в хазната на правителството. И средствата отиват за хората. Започва икономическият и социалният възход на Ирак. Огромни суми са инвестирани в развитието на регионите, инфраструктурата и образованието на иракчаните. Международни организации възхваляват режима за успешната му програма по ограмотяване на обществото. Въпреки че Ал Бакър е президент, лицето на повечето от тези програми е Садам Хюсейн. Зад завесите пък Садам ръководи и тайните служби на страната. Създава мрежа от лоялни към него момчета, които са в основата на репресивния апарат на Република Ирак. Неговият възход към върха на държавата минава през повишението му в генерал в армията. Поради напредващата си възраст, Ал Бакър делегира основната част от задълженията си към дясната му ръка Садам и не след дълго той е посъветван, че му е време да излиза в пенсия. Започва управлението на президента Садам Хюсейн. Президентството на Садам Хюсейн започва ударно. На партийна конференция с присъствието на всички важни членове на Баас, Садам разконспирира заговор срещу него вътре в самата партия. Участниците са назовани по име и изнесени от залата с придружението на полиция. За тях следват затвор или смъртни присъди. Проведена е мащабна чистка в партията Баас, чрез която Садам елиминира всякаква вътрешна опозиция. Но годината, в която новият президент идва на власт, е година на невиждани турбуленции в мюсюлманския свят. На изток се случва Иранската революция. Монаршеският режим, ползва се от подкрепата на САЩ и Запада, е свален от народа и на власт идва религиозният лидер Рухола Хомейни, който създава Ислямска република Иран. Новият режим е огромна заплаха за Ирак. В Ирак мнозинството от населението са шиити, но държавата се управлява от малцинство сунити. Хомейни призовава шиитите да въстанат и да свалят своите управници, да учредят Ислямска република, в която религията и държавата да са едно, а не като секуларния режим на баасистите, които отделят религията от държавата. Хюсейн взима дръзко решение и напада съседите си. Ирано-иракската война е един унищожителен конфликт, продължил цели 8 години. Започва с силно настъпление на Ирак, който е финансиран от останалия арабски свят, чието монархии се страхуват от новата Ислямска република. Дори Щатите и Съветския съюз помагат на Хюсейн във войната. Но Иран е в разгара на най-голямата си културна революция, с двойно по-голямо население, готово на всичко в името на новата идеология. Настъплението е удържано, но пък и ответните нахувания в Ирак завършват с неуспех. Войната приключва с реми. Единственият резултат са стотиците хиляди жертви, загубили живота си на празно. В хода на конфликта обаче, режимът на Садам разкрива своята жестокост. Освен използвани химически и биологически оръжия срещу Иран на фронта и атаки срещу местните шиити, Хюсейн използва химическо оръжие и срещу кюрдите на собствената си територия. В северен Ирак обитават предимно кюрди, които не са араби и винаги са желали своя независимост. В ситуация на Ирано-иракска война, голяма част от тях воюват срещу баасистския режим и в отговор те стават обект на брутални атаки, довели до хиляди жертви. След края на конфликта, ентусиазмът в Ирак остава висок. Садам построява триумфална арка в Багдад, допълнена с шлемове на загинали ирански войници. Възстановена е част от древния град Вавилон в античния му стил, а на всяка 10-та тухла пише: Вавилон беше възстановен в дените на президент Садам Хюсейн. Култът към личността, типичен за повечето диктатури от 20 век, се развива с пълна сила. Но под повърхността ситуацията всъщност е тревожна, защото икономическият възход на Ирак вече е мираж. Страната е силно задлъжняла след войната.
Съседен Кувейт не просто отказва да опрости дадения заем от 14 милиарда долара, но също така произвежда силно завишено количество петрол, надвишаващо квотата му, дадена от ОПЕК. По този начин Кувейт подбива цените на пазара и съкращава приходите в хазната на Ирак. Малка държавица на брега на Персийския залив си позволява да е пречка пред благополучието на Ирак. За освирепелия диктатор има само едно правилно решение – инвазия на Кувейт. За 2 дни страната е окупирана и е инсталирано марионетно правителство с перспективата територията да се анексира. Но тази инвазия е може би най-голямата мискалкулация на Хюсейн. Коалиция от цели 35 държави, поведени от Съединените щати, навлизат в Кувейт и прогонват иракчаните. При своето изтегляне, иракчаните масово подпалват над 700 нефтени кладенеца на Кувейт. Докато години по-рано Садам Хюсейн е повел фронта срещу радикалните исламисти в Иран и се е сражавал от името на арабския свят и на големите сили, то след войната в Кувейт режимът на Садам вече е непредсказуем, неразумен, опасен и вреден за всички около него. Започва неговата изолация. Чрез санкции от най-високо ниво икономиката на страната е сломена, а Хюсейн се превръща в дипломатическа персона нон грата. Организацията на Обединените нации започва процедура по разоръжаването на Ирак от химически, биологически оръжия. Лидерите на световния ред се нуждаят само от повод, за да заличат режима на Садам Хюсейн. Please stop. 11 септември 2001 година. Атентат в Ню Йорк. Президентът Джордж Буш младши взема решение. САЩ ще нахлуе в редица държави и ще обяви война на тероризма. Ирак е в списъка. Започва сложно дипломатическо надлъгване в ООН и САЩ представят тезата, че Садам Хюсейн активно разработва оръжия за масово унищожение и има връзки с Ал-Кайда, отговорна за 11 септември. Без необходими доказателства и без постигнат консенсус с други държави, Америка, като водеща глобална сила, решава да действа на своя отговорност и нахлува в Ирак. За по-малко от месец след тежка офанзива, режимът на Садам Хюсейн е свален. А диктаторът, криещ се по тунели и мазета, е намерен от американските войници. За него следва смъртна присъда за престъпления срещу човечеството в атаките му срещу кюрди и шиити от преди години. Но какво следва за Ирак? Демокрация, мир и просперитет или не съвсем? В заключителната част на този материал може да поговорим за това как САЩ се е провалила в опита си да установи демокрация в Ирак. Как след разпускането на армията огромен брой здрави мъже остават безработни и се обединяват в различни въоръжени групировки. Сунити, шиити и кюрди влизат в дългогодишен конфликт и Ирак става бойно поле и арена на прокси конфликти. Но ще ви спестя подробностите за сраженията между дребни въоръжени групировки и ще дам предположение за това каква е била реалната цел на специалната военна операция. Отваряне на петролния сектор отново за чуждестранни компании. Ирак е 5-тият най-голям производител на петрол в света. След падането на Садам, държавната иракска петролска компания спира да функционира. Чрез нормативни маневри, постигнати с външен натиск, петролният сектор на Ирак отново е в ръцете на добре известни на всички петролни корпорации. За още независими материали по неудобни теми, подкрепете Република 21 през опциите в описанието на клипа. Бъдете здрави!